Страхотно световно първенство за Найджел Де Йонг. Върши толкова много работа в защита и по-интересното до този момент все още не е получил жълт картон. Това наистина е един факт, който ни озадачава до някъде. Подаване към Робен. Има обаче сигнал на главния съдия, че топката е напуснала очертанията. Преди Робен да успее да стигне до нея. Ариан Робен, лидерът, бих казал, на холандците тук на световното първенство, с 3 отбелязани гола до момента, но е един от най-добрите футболисти като цяло на Мондиала, с много високи показатели. Наистина просто дърпа отбора на Холандия напред и получавайки сериозна подкрепа от Ван Перси, то холандците стават много опасни. Много добро изпълнение от страна на Мигел Лайон. Видяхме как той получи възможността да пробие към вътрешността на терена и да стреля със своя по-силен десен крак. Това е нещо, за което отбора на Холандия трябва да внимава. Мигел Ерера със сигурност ще се опита да използва тази силна страна в неговия отбор и на лявата зона. Силесен точно към Кал, той за Де Йонг. Подаване към Ван Перси. Робен влиза в дълбочина. Пас на Ван Перси към Робен. Отлично придвижване. Много добре успя Ектор Морено да стигне до топката и да върне. Ефе Амброуз. Към Ушанива. Ушанива. Това му е точно. Пол Погба. Вълбуена. Пол Погба. Много добър финт от страна на Погба. Продължава Погба. Към Матуиди. Гризман. Центриране на Гризман. Яма се намесва. Вълбуена. Какво ще измисли Вълбуена? Бензема чака топката. Не я получава за сега и в крайна сметка намеса на Ушанива и Агуфула в полза на Франция. Активизираха се петлите. Едва ли им се иска да играят. Още 30 минути. Ако се стигне до равенство, ще има продължения. Вълбуена към Косчелни. Нов Агуфула. Шкода Мустафи за Боатенг. С новокосване се опита Ламена да намери Мюлер, закъснява обаче нападателя. Сега празно пространство пред Феголи. Ключовия сблъсък в матча Феголи срещу Кьоведес. Феголи, опасно центрира Феголи, успява да изчисти Боатенг. Мюлер подхваща атака. Тя премина през Тони Крос. Дясно свободен е Филип Лам. Дублиране от Швайнщайгер. Там бе блокиран Томас Мюлер. Няма съдийски сигнал. Сандро Луичи пуска доста свободна игра. Сандро Луичи, който е служител на Министерството на Бразилия по развитието и индустрията и международната търговия. Добре се справя на футболния терен като арбитър. Юзил. Лам. Швайнщайгер. Ласен срещу него. Добре излезе Манди, за да пресече този пас на Юзил. Мустафи. Мертезакер. Матчът влезе в руслото от първото време с многоходови акции, с многоходови подавания. Крос. Чудо се успех по нея. От трибуните, разбира се, че те са от агентите на Алжир. Сега Мюлер. Шурле. Срещу него Голан. Шурле.